А, не, каза, може да съм пинал, ама помня какво съм си давал. Това ми вика. Аз викам, добре, изчакай, сега ще звънна камерите да се вират. Ще отнема пари и даме така, да, да, да и подара парите. Той не знам кой е така връщаше така. Не, не, абсурд. Да. Аз ми играх този филм, вече му пинах. Е, 20 лева.